пътят на пациента с карцином на белия дроб. Понякога това може да бъде изключително труден и сложен процес, понякога може бързо да бъде взето решението. Това, което трябва да се знае, е, че злокачествените заболявания дават късно симптом. Тоест, целта е не да имаме симптом и да потърсим лекаря, целта е предварително да правим нещата, за да открием рака рано. Тоест, в случаите, в които по друг повод пациент е посетил болница, примерно травма, спъване или болка в ломбалната област, т.е. нищо общо с каквото и да било някаква симптоматика от белия дроб, посещава лекар, правейки случайно изследвания, рентгенова снимка или скенер, примерно ако е паднал, да се види малка формация в белия дроб, която ние като лекари искаме да изследваме, защото в 21 век е възможно да изследваме всичко, което виждаме, а съвременната техника реално ни позволява да видим неща, които са дори под 5 мм и те да бъдат изследвани. Така че ако развием този сценарий, това означава, че диагнозата рак на белия дроб би била сложена бързо и лесно. Но за съжаление това не се случва. Както казах, рака дава симптоми късно, когато той вече е напреднал, когато вече се е появила болка, когато вече има кашлица, когато има кръвохрак. Това са симптоми, които повече говорят в полза на това, че конкретният човек има рак, отколкото обратното. И когато потърсят лекарска помощ, скенера, който се прави обичайно, или рентгеновата снимка, показва голяма информация в белия дроб. Или това, което искам да кажа е, че ако има симптом, обичайно пушачите, които са свикнали да пушат, да кашлят, има промяна в тяхната кашлица, добре е да потърсят личния си лекар, за да обсъдят това, което се е случило с тях. Все пак говорим за нещо, което е в рубриката профилактика или превенция, а хората, които имат симптоми, болка в гръдната клетка или кашлица, която не може да бъде овладяна, или инфекция, трябва да потърсят медицинска помощ. Най-често първият лекар, който се среща с тези пациенти, е личният лекар. Личният лекар обичайно дава направление за пулмолог. Ако пациента има температура, ако има кашлица, ако се съмнява за пневмония, пулмолога решава дали да назначи скенер, дали да направи инвазивно изследване, в зависимост от това какво се вижда на образното изследване. И следващата стъпка е вземане на биопсия. Тоест, диагнозата рак се поставя единствено и само под микроскоп, но образните методи помагат да разберем за какъв вид тумор става дума. Още една възможност, която имат пациентите, но по-рядко се случва в България, е когато личният лекар насочи пациента към гръден хирург. Защото има съмнение от рентгеновата снимка, която е направил, или от прегледа, който е осъществил, че този пациент най-вероятно има карцином на белия дроб. Тоест, говорим за това, че трябва да има винаги преглед от лекар, който да назначи изследвания и все пак да изключим другите обичайни заболявания, които могат да се случат в гръдната клетка. Така че пътя на пациента минава през пулмолог или през гръден хирург, защото, както казах, диагнозата се поставя под микроскоп. След това колегите насочват пациента към онкологични центрове, където има повече специалисти, където представят пациента на така наречения туморен борд. Когато се вземе материал и този материал под микроскоп покаже, че това е злокачествено заболяване, пациента се представя на мултидисциплинарен туморен борд и се взема решение какви да бъдат следващите стъпки. Обичайно решението е да бъде направено стадиране, т.е. да оценим колко е разпространено заболяването и в тези случаи се прави скенер с контраст, ПЕТ скенер, ядрено-магнитен резонанс. Пациентът обичайно попада в отделение по медицинска онкология, тъй като това е мястото, където Националната здравна каса осигурява възможност за такова стадиране по клинична пътека. И след като направим тези изследвания и след като имаме молекулярната диагностика, след като сме определили дали този тумор е подходящ за таргет на имуно или за химиотерапия или за комбинация от методи, или след като сме направили генетичното секвениране на този тумор, ние вземаме решение с какво лечение да започнем при него. Обичайно по стандарти от мига на поставяне на диагнозата, т.е. вземането на материала от белия дроб до започване на лечението, това не бива да бъде повече от 2 месеца. Не винаги успяват пациентите в този интервал да започнат лечение. Обичайно този интервал се спазва и се случва на места, където има гръдна хирургия, където има пулмолози, където има добър център за образна диагностика, където има медицинска онкология и лъчелечение. Тоест, обичайно на място, където има всичките тези специалности на едно място.
В някои от случаите пациента пожелал да реферира мнението на един от лекарите, търси варианти на едно или на второ или на друго място. Това не винаги е най-доброто решение, но по някой път действително насочва в правилната посока. Или, ако смея да обобщя до тук, пътя на пациента с карцином на белия дроб в България може да бъде различен. В зависимост от това къде е попаднал. Затова, ако има съмнение за карцином на белия дроб, дори и посещавайки личния лекар, дори имайки познати различни лекари, мястото, където трябва да отидете е в пулмологична клиника или в гръдна хирургия, защото за да докажем дали има или няма рак на белия дроб, трябва да се вземе материал.